get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling. Здравейте, аз съм Нова и това е май 6-то клипче от моето оцеляване в Майнкрафт и в този епизод мисля да си направя къщата и първо да отидем да убием това там зомби и той вече умрял, да умряло е. Това няма да ви трябваше да гледам тук, така. И защото искам да направя малко по-разноцветна къщата, да отидем до оня там остров, за да вземем малко повече дърво. Един момент, да си оправя микрофона, да, добре, така. През това време това купче, какво прави тук? Още не е заредил света. А ние май нямаме храна у нас. Чакайте. Защото виждам, че го гладнявам. Обаче, ето го и света. Имаме един брат въл нас имаме. Нямаше малко дървета. Или всичките може. Ще вземам, ще саплингите от тях, защото да ги засада там. Където живея. Защото да не обикалям от тук до там винаги. Дори и водните лили ще взема. Да, като казах водни лили, днес е цветница, честитимен ден на всички. Getting good, да. Това е много добре. Така е. Да, се чудите, защо ги получавам, защото си сменях версията. Излезна една точка 1.2.5. Сигурно 20 ще ми стигнат. Не повече. Да, ето тук един саплинг. Може и някое. Не повече, мен не ми трябва много саплинг. Такова дърво. Ще събера колкото се може повече. Ето тук много гладнях, просто. Добре. Сега да съберем водните лили. Къде е тази водна лилия? Ще съберя някъде към 10. Толкова ще ми трябват. Може и клей да събера. Ето тук още една. И още. За да стана 10, още една. Ето. И сме готови. Свършва ни храната. А не, добре. Само да видим какво играя. И си съм, да, добре. Май 4-ти епизод, да, точно така. Беше много дълъг и го разделих на партове там, първа и втора част. Надявам се този клип да не стане много голям, а дори да стане, ще го разделя на няколко части. И колкото повече да го видя, толкова по-добре.
гледате на някой друг клиповете. Като тези два саплинга, един ще го поставя. Не, няма го поставя тук. Я, крафтинг тейбъл. Добре. Един ще го поставя тук. Другия тук. Така. Никога. Това съм си въртал. Ето тук. Как си държа храната. Ето ми храната. Това е само такива пържоли. Добре, хранихме се. Тук имаме такива неща. Добре. Това взимаме. Значи нещата, които не ни трябват. Да. Ето тук си довърших енчантник стаята. Да. Мода, който нали го търсех, за да си енчантна. Това не го намерих и за това ще енчантна така ето 6. Unbreaking едно, добре. Може някое друго, все едно. Така. Енчантихме си кирката. Сега. Кое не ни трябва? Това не ни трябва. Това ще си го така ще си го взема. Cobblestone си имаме. Това ще взема половината. И ето този. И сега ще ви покажа какво ще направя. Само една такова. Така. И така. Добре. И ето от тук. Първо да вземем крафтинг тейбъл. Ето това не ми харесва. Добре, тук ще си направим къщата. Няма да е много голяма. Така, първо да вземем какво да. Крафтинг тейбъл, от което трябваше да взема. Що се гличнах? Добре. Така. Така, първо ще си го поставите тук. Така. Това тук ще преработа малко от дърветата. Ето тук. И тук половината. Така. 64, тук 20. Така. Първо пода, мисля да ни е. Ето така. Може ли така да го поставям? Не може. Но ето така ще се опитам. Добре, така става. Ето така. Така, добре. Това го чупиме. Като ни падна, това не ме интересува. Така. Защо така стана, бе? Къде ни отида водната лилия? Дяволите. Няма да се занимавам. Тук ще го направя така. И това тази водна лилия ще я щупа. Така. Сколко ще направим? Тук. Правим 1, 2, 3, 4, 5, 6. И другата страна 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тук близо с това нищо. И са на 7. Но пак на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега от другата страна.